нас в Изворче приятели. В днешното издание на Изворче ще ви покажем много лазарски песни и танци. Това означава, че днес тук при нас ще се лазарува. Тази година Лазаров ден се пада на 23 април. Само един ден след него е Цветница. Така че и в този брой на Изворче ще има много цветни песни и танци. Затова моля, потопете се с нас в цветния свят на предаването. На Лазаров ден основни обредни лица са лазарките. Те са чакани гостинки във всяка къща. Причината. Лазарските песни са песни благословии. Когато посетят дома, лазарките пеят песен за всеки член от семейството. Освен с песните си, лазарките се славят и с танците си. Вижте този лазарски танц.
празнично настроение от видяното до тук, продължаваме с рубриката Загадка. Припомняме априлския въпрос. От петте народни празника един е пролетен. Кой е той? Народен празник номер едно. Бъдни вечер. Народен празник номер две. Коледа. Народен празник номер 3 – Йорданов ден. Народен празник номер 4 – Иванов ден. Народен празник номер 5 – Великден. Ако знаете отговор на загадката, обадете ни се или ни пишете. Адресът ни е град Велико Търново, пощенска кутия 27 за Изворче. Телефонният ти номер е 062-62-34-64. Имейлът ни е izvorchetoklomba@abv.bg. Знаете, тези, които се постараят и дадат верен отговор, ще получат шанс за музикална награда. Сега следва да отбележим още един пролетен празник. Най-китния, най-пъстрия и най-цветния. Цветница! Тази година празникът е на 24 април. И на Цветница лазарските обичаи продължават. Лазаровалите моми изпълняват обичая комичене. Те пускат в реката хапки от специален обреден хляб или венчета. На чиято лазарка венчето излезе най-напред. Тя става комица на лазарската група. Thank you.
празника Цветница има още няколко имена. Разцветница, Връбница. Куклен ден и Момина неделя. Цветница е празник на цветята и настъпилата пролет. Имен ден празнуват всички с имена на цветя. Кралица. Лилия. Невена. Маргарита. Калина. Явор. Ясен. Цветан. Цветанка. И много-много други. Към всички отправяме специален музикален поздрав. Цветница е върбата. От тук идва и другото наименование на празника – Връбница. Върбовите клонки се освещават в църквата. И след това свещениците ги раздават на вярващите. Всеки трябва да отнесе клонка в дома си и да я пази до другата година. Това се прави за здраве. Сега, за още пролетно настроение, пускаме една пролетна песен. Oh, yeah.
сега за финал сме ви приготвили приказен цветен танц. Бъдете с нас и следващия път. След Светница започва Страстната седмица. Затова в следващия брой на Изворче ще боядисваме яйца. В никакъв случай не пропускайте! Следващото издание на предаването. Обещаваме пак да бъде цветно и забавно. А сега от нас... Чао, чао!